Астрономическата пролет ще дойде на 20 март, някъде между 5 и 6 часа сутринта, ако не се лъжа по памет, а, веднага а, цитирам, но метеорологичната пролет е в пълната си сила, въпреки, че през следващите дни до 20 март се очаква динамично време. България има много разнообразен релеф и аз ще се опитам за Седмицата да обобщя най-главното от а, а, метеорологичната обстановка над а, страната. Валежите ще бъдат често явление, особено в началото на седмицата. Като едва в понеделник късно, следобед и във вторник, по-съществени валежи ще има и в източните райони. А, това време с повече слънце и оскъдни привалявания по Черноморието с високи температури бързо ще бъде сменено и в средата на седмицата в цялата страна температурите в населените места ще бъдат между 6 и максимум 11-12 градуса с привалявания. Валежите започват да свършват някъде в среда, като следващия валежен период се очертава да бъде между 14 и 16 март, отново от дъжд, с температури между 7 и 13 градуса, а в дългосрочен план валежи с захлаждане се очакват между 18 и 22-23 март. Продължителен период с валежи, и захлаждане на празника на метеоролога 22 март се очакват привалявания и те ще бъдат от дъжд и сняг. По високите полета в дългосрочен план очакваме дъждът да преминава в сняг. Обстановката по планините при тези валежи, които се очакват, ще бъде много сложна. При положение, че и ученици, и студенти са в вакансия, много от тях ще се насочат към Планината и аз препоръчвам да изпълнят а, условията за едно приятно прикарване, те наречените четири пъта. Предварителната подготовка предотвратява провала. Обязателно много сериозно проучване на високопланинските маршрути, по които поемат, съобразяване с метеорологичната обстановка приятното прикарване в планината трябва да бъде съчетано и с голяма сигурност, високо над 2000 метра височина, тъй като ще има и повишена лавинна опасност. Всички валежи ще бъдат от мокър и тежък сняг. При тези редувания на затопляне и валежи от мокър и тежък сняг, има повишена лавинна опасност, така че всички туристи, които смятат да тръгнат по високопланинските пътеки, трябва да се съобразяват с метеорологичната обстановка. А кога ще се затопли в по-дългосрочен план времето? Имате ли някаква ясно? Ами, същ, един период има в средата на месеца, някъде между 17, то е много кратък, 20, когато се очаква повече слънце. За сега март месец така не оправдава прогнозите за по-топъл месец с по-малко валежи. Валежите ще бъдат над нормата, но ще видим Накрая, като се обобщат резултатите, но за сега се очакват сериозни количества валежи. Повече ще бъдат в западната половина от страната.